Здравейте на всички, които искат да се грижат за здравето си. И днес ще ви разкажа за една невероятна добавка, която промени моето здраве. Алфалфа, позната още като люцерна. Тази уникална хранителна добавка е универсален продукт, който не само подпомага здравословното хранене, но и може да бъде част от естествена подкрепа за вашето тяло. Какво прави алфалфа толкова специална? Първо, богат състав. Алфалфа съдържа огромно количество витамини, като витамини А, С, Д и К. Витамини от групата В, включително рядко срещания B12, който е изключително важен за вегетарианци и вегани. Освен това, тя е богата на минерали като калций, магнезий, желязо и силиций, които укрепват костите, зъбите и цялостното здраве. Полезна за детоксикация. Алфалфа подпомага изчистването на организма от токсини, свързва мазнините и холестерола и балансира нивата на кръвната захар. Подобрява храносмилането и микрофлората. Благодарение на високото съдържание на фибри, тя подхранва здравословната микрофлора в червата и регулира храносмилателния процес. Енергия и подкрепа за клетките. Алфалфа е източник на протеини и аминокиселини, които спомагат за изграждането и възстановяването на клетките в тялото. Как се приема? Тази добавка е изключително гъвкава. Можете да я използвате по време на хранене, 1 до 2 капсули преди закуска, обяд и вечеря. Преди сън, за подобряване на съня и детоксикацията, вземете 1 до 2 капсули час преди лягане. Алфалфа е подходяща както за деца, така и за възрастни, а липсата на противопоказания я прави безопасна, дори за бременни и кърмещи жени. Защо да изберете алфалфа? С нейния дълбок корен, достигащ до 15-20 метра в почвата, алфалфа извлича най-ценните минерали, които липсват в съвременните култури. Това я прави незаменима добавка за поддържане на вашето здраве и енергия. Опитайте алфалфа днес и открийте разликата. Подходяща както за деца, така и за възрастни. А липсата на противопоказания я прави безопасна дори за бременни и кърмещи жени. Защо да изберете алфалфа? С нейния дълбок корен, достигащ до 15-20 метра в почвата, алфалфа излича най-ценните минерали, които липсват в съвременните култури. Това я прави незаменима добавка за поддържане на вашето здраве и енергия. Опитайте алфалфа днес и открийте разликата. Алфалфа доставя жизнено важни хранителни вещества, които поддържат здравето на клетките ви. Това помага за повишаване на енергията и поддържа оптималната функция на тялото. За най-добри резултати, приемайте алфалфа според указанията на опаковката. Обикновено се препоръчва да се приема веднъж или 2 пъти дневно с вода. Break time non-appetizing. Алфалфа е подходяща за хора от всички възрасти. Независимо дали сте млад или възрастен, този продукт може да бъде част от вашата здравословна рутина. Изберете алфалфа заради нейните многобройни ползи за здравето. Тя е естествен източник на витамини и минерали, които поддържат вашето тяло в оптимално състояние.